Здравейте на всички, добре дошли в канала на E-Commerce Academy, където ви срещаме с експерти от света на електронната търговия. Днес съм на гости на Светозар Димитров от InOut. Здравей! Добре дошъл! Как си? Много добре! Ще си говорим за логистика, за fulfillment, за развитие на електронната търговия, за външни пазари, за cross-border. Изобщо ще бъде интересно, останете до края. Напомням ви да се сабскрайбнете за нашия канал, като натиснете бутончето subscribe, за да сте винаги информирани какво се случва в света на електронната търговия. Дай да започнем по стандартния начин. Представи себе си, компанията с няколко изречения. Кога стартирахте, как стартирахте, защо стартирахте? Стартирахме, започвам с старта. 2012 година. Някакви ентусиасти тук в Русе решаваме, че ще правим куриерски услуги, ще откриваме топлата вода, ще бъдем млади, модерни, готини и така нататък. Идеята беше да обслужваме корпоративни клиенти, т.е. B2B доставки. И защо електронната търговия тогава беше толкова далеко от нас, че... Да, 2012-та тя тъкмо се зараждаше в България. Ракети в космос. Имаше електронни търговци, имаше куриери, които обслужваха само електронни търговци. Ние нямахме абсолютно никакъв капацитет тогава и защо намерение да работим с електронна търговия. Към днешна дата 96, близо 97% от приходите на InOut идват от обслужване на електронни търговци. И то в частта международни B2C доставки. Защото всъщност вие през последните години изцяло се ориентирахте към тях. Абсолютно. Да. Така че между 2012 и днес се крият редица ключови партньорства с международни партньори, специализирани в доставките, специализирани в fulfillment-а и клиентско обслужване на електронна търговия. И естествено, това, което много ни е помогнало, е местоположението на Русе и това, че тук логистично сме разположени добре между Централна и Източна Европа и дори Гърция, ние на една ръка разстояние. Всъщност ние тук в Русе сме буквално на почти, може да се каже, единствената граница с Румъния и с Централна Европа. Ако влезнем сега в някои от другите офиси да си говорим с колегите, тук си имаме една вътрешна фирма на шега, която е, че Русе е в две държави. Да, реално е така. Добре, и всъщност от 2012-та, кога всъщност се получи това преориентиране към електронните търговци? През 2013 подписахме ключово за нас партньорство и то беше първото с международни колеги. Което е, кажи, няма проблем да ви... Urgent тогава се казваха, Urgent Cargos към днешна дата е един от двамата лидери на куриерския бизнес в Румъния. Дали сме били щастливци, дали сме имали така, сме следвали някаква щастливо стечение на обстоятелства, нямам как да кажа, но 2013 те ни довериха всичките си доставки за България. Съответно, ние пък благодарение на техните услуги започнахме да доставяме български електронни търговци за Румъния. Услугата се припозна супер много добре, защото тогава пазара явно е търсил нещо такова. 2014 заработихме с първия електронен търговец Българин, който доставя и до ден днешен с нас пратките си за Румъния. Който общо взето така започна да ни дава някаква обратна връзка и видяхме, че всъщност проблема в обслужване на електронни търговци и дупката не е толкова голяма. Тоест ние не сме толкова далеко от това да придобиваме такъв тип клиенти. С първия се появи втори, трети и съответно първият клиент, който попита, а вие като сте в Русе, не може ли да ви направите едно малко складче, да ви изпратя всичко за България, Румъния и Унгария. И Унгария. Това се случи декември 2014 година. И тук да приемате поръчките, тук да ги окомплектовате, да лепите товарителници, намерете си един унгарски куриер, защото ние тогава не работихме с такъв. И тогава се роди нещо, което като услуга, което ние даже не знаехме, че се нарича fulfillment. За складяване на стока. За складихме една стока, мисля, че 12 или 14 SKU-та бяха. От тук Гърция, от тук България, от тук Унгария. Тогава бяхме принудени да си намерим партньори в Гърция и още взето затворихме цикъл на обслужване за един електронен търговец. Тоест при вас се получава така, че търговците имат нужди, вие ги идентифицирате с... може би, може да се кажа, с диалог с тях, идентифицирате тая нужда и веднага предоставяте съответната услуга, за да може да върви бизнеса напред. Абсолютно това е историята. Иска ни се да сме толкова гениални, да сме откривали услугите си и да сме напипвали тенденциите. Не е така. Слушаме внимателно, анализираме, сядаме тук, в офиса на клиента, обсъждаме нуждите и се опитваме да му намерим решение. Към момента, освен логистиката, освен транспорта на услуги, вие поддържате fulfillment, който е един път в Русе,
имате партньор за fulfillment и извън страната. Да. Разкажи ни целият рейндж от услуги всъщност. Много, много бързо хронологично. След като имахме сухопътната доставка за Румъния, добавихме такава и за Гърция. Стандартна куриерска услуга, макар и да не сме лицензиран куриерски оператор, ние сме така наречен интегратор. Тоест ние събираме в едно интегрирано решение, една IT инфраструктура, услугите предлагани от лицензираните куриери. Така че да ги предложим в пакет на всеки един електронен търговец. През 2016 година края добавихме на куп Чехия, Полша, Унгария и Словакия, които също достъпваме в супер конкурентни срокове от България. Говоря за 3-4 работни дена всички тези държави, което е така, приемливо. Склонни ли са да чакат? Да. Тогава, когато търговеца е добре описал всичко в общите условия, тогава, когато чекаута е достатъчно грамотно направен и на него са ясни цените за доставка, т.е. ниска цена за доставка, защото е сухопътна и защото с по-дълъг транзитен срок, няма проблеми да изчака. Всъщност Полша я достъпваме най-бавно и това е от всяка една точка в България до крайен получател в Полша е на 6 работни дни. И това е окей. Да. Тоест, това работи. След като достигнахме Полша, пак благодаря на обратната връзка от клиентите разбрахме, че сухопътната доставка има своя обхват. Тоест тя е работеща за определени дестинации, но не повече от една Полша, Унгария, Австрия. Mm-hmm. Да речем, че там някъде обхвата, ако търговец е в България. Бяхме длъжни да намерим fulfillment партньор и не само, че си намерихме такъв, ами станахме част от неговата мрежа. Супер. Тоест партньорството е допосочно. Към днешна дата този наш партньор заскладява стоки на негови клиенти в Русе, така че ние да можем да ги доставяме за нашия си регион. А в същото време, благодарение на това партньорство, ние даваме достъпност на всеки един български електронен търговец да заскладява негови стоки в целия цялата fulfillment мрежа, която заедно с Русе наброява 8 склада в 8 различни европейски държави. Само една скоба да отворим, fulfillment като кажем, това включва само заскладяването или подготовката, пакетирането? Всъщност има един стандартен модел и аз ще кажа за него. Нали? Mm-hmm. Естествено, че той може да се модифицира спрямо нуждите на някакви клиенти. Стандартният модел работи така. Клиента има N на брой SKU-та, взимаме за пример 50, които той подготвя в една консолидирана пратка. 2 палета, 10 палета, цял камион. Транспортираме ние или той за собствена сметка до една от локациите. Ще вземем за пример Валенсия в Испания. Транспортира там. След като стоката е приета от нас, т.е. разтоварена, ние имаме срок по договор 48 часа, в който всички SKU-та трябва да придобият уникален баркод. Това е така наречения fulfillment баркод. По този начин първо ние преброяваме количествата, верифицираме това, което клиента ни е изпратил. Второ, стоката е готова за обработване. Тя застава на съответните регали, за дълго заскладяване, за кратко заскладяване и така наречената пакинг зона. След това клиента се интегрира с нас, това е вариант 1 и той е най-устойчивия, т.е. ние му предоставяме API протоколите и документацията, той е достатъчно грамотен, интегрира чекаута с това наше решение и от ден 3 реално ние сме готови да получим през API всички поръчки, които той е генерирал за съответната държава. Случая с Валенсия, Валенсия обслужва както Испания, така и Португалия за срок от 48 часа. Получаваме поръчките. Въпросните пикари, съжалявам за чуждиците, ама нали, това е бизнес, да, който е роден в чужбина и той няма как да има български аналог като терминология. Съответните пикари отиват и се взимат всички стоки, които са поручени до определен период. Предоставя ги в пакинг зоната и там съответните пакари започват да окомплектоват поръчките. 2 SKU-та в този плик, 3 SKU-та в това кашонче и така. Можем да работим с упаковки на клиента или с наши, което са куриерските. Автоматизирано се генерира товарителница, тя винаги е на местен куриер, който прави сухопътни доставки. Лепим товарителницата, слагаме и реално ежедневно между 4,5 и 5,5 сме посещавани от куриерите, с които работим. Предоставяме пратките, клиента има един интерфейс,
който си следи абсолютно всички държави, които ни обслужваме за него. Малко прилича на брокер от Wall Street. Отваря си, вижда сутринта, имам в Испания шипнати толкова, на склад толкова, с инкасиран наложен платеж, очаквам този наложен платеж да ми се изплати. Изобщо целият статус по обработване, следене, складове на личност. И това работи през едно интегрирано решение за цялата мрежа. Супер! И нещо изключително важно, всичко е стандартизирано. Тоест, така както работи модела в една държава, той работи по абсолютно същия начин на всички останали. Нивото на услугата и начинът, по който тя се извършва, е абсолютно изпълната под конец. После, ако искаш, можем да се разходим в склада да видиш реално какво се случва. Може да тегнем един кадър из склада да видим как се правят нещата. Това ще е интересно за нашите зрители. Добре, аз искам да те върна така, може би една тема назад, пак за развитието на електронната търговия според теб. Куриерите ли се развиха и помогнаха на електронната търговия, или под натиска на развитието на електронната търговия куриерския бизнес се разви? Защото аз съм чувал твърдение от куриери, че благодарение на тях едва ли не има електронна търговия. Не, аз ще бъда далеч по-скромен. Това, че България и региона роди добри търговци, защото ние имаме добри търговци за мащабите, които се развиваме. Ти го знаеш не по-зле от мен. България роди добри търговци, те започнаха да изискват повече. Искаха чужбина, искаха фулфилмент, искаха маркетинг, искаха ремаркетинг. Изобщо всякакви инструменти, и те са будни, четат, можеш ти, знаеш ти, няма как да не се развиваш. Един друг наш приятел и колега от Русе, не знам дали е окей да казваме... Няма проблем, бе, това не е телевизия. Марто ще го цитираме, защото он ден се смяхме с него. Марто от Еверест, преди 3-4 години на друга твоя конференция си говорихме следното нещо и онзи ден му го припомних на E-Commerce Academy. Той го казва преди 3-4 години. След 5 години в България ще има два вида куриери. Фалирали и дигитално ориентирани. Дигитално ориентирани. Така че тези, които успяха да следват, да пишат кодове, да пишат интегрирани решения, да развиват и инфраструктурата си, ти виждаш какво се случва с тях. Те обработват все по-голям обем пратки. И всъщност, може би другите, които или фалираха, или не успяха да фалират, но те бяха погълнати от тия по-големите и те се вляха в тяхната машина, за да могат... Защото, поправи ме ако греша, обаче в момента, въпреки че има много силни куриерски фирми в България, все още има глад за тази услуга. Гладът е огромен. Превозвачи няма, пазара се консолидира. За нашия бизнес, защото пак казвам, ние не сме лицензиран куриер, това е от една страна добре, защото при консолидацията куриерите се подобряват като процеси, от друга страна конкурентоспособността намалява в един регион, който тепърва се развива като брой B2C доставки. Тук има и плюсове, има и минуси. Но ако трябва да отговоря конкретно на въпроса, който зададе, според мен електронната търговия беше тази, която помогна на куриерите за това, което са. Която дръпна куриерите след себе си, която облече в процеса. Ще стоим тук, Светло Димитров и Лора Димитрова в офиса в Руси, и измисляме някакви услуги. Да. Сега. Да. Добре. Как ще се справяме сега? Какво според те ще се случи в следващите месеци, когато хайде лятото, нали, не е чак толкова пиков сезон, хората са малко по-отпускарски настроени. Обаче след това следва огромния пик, който ще продължи чак до черен петък и коледно-новогодишна треска за пазаруване онлайн. Какво ще се случи тогава? Знаем, че това за онлайн търговците, а и за крайния потребител е страшно болезнена тема. Да си поръчаш нещо и да го чакаш 10-15 дни, най-накрая то да не дойде, защото е загубено някъде. Как могат да се справят куриерите с този пиков момент? Аз първо ще се извиня на колегите, които осъществяват реално доставките за нас, за коментарите ми, но аз си го споделям с тях, всеки един от тях открито. Няма да се справят. Това е ясно. И тук причините са много и те са обективни, икономически, дори социални. Няма как един куриер да поддържа 30 или 40% по-голяма флотилия от автомобили и човешки ресурс заради 2 месеца в годината. Защото черния петък сам по себе си е един ден. Да. Но бума и задръстването започва от 1 ноември реално. И трябва и след това по целия шопинг, който е за подаръци декември, и ехото е до края на януари. И изчистването, и търсенето на пратки и така нататък. За нас решението е едно, и то е базирано на чекаут с повече от една опция за доставка.
Защото аз мога да говоря само за B2C. Нали? Да, тоест, така, за останалия, за останалия тип транспорти, палетни B2B доставки между контрагенти, нали? Там няма какво да кажа. И там да речем, че нещата са малко по-спокойни и нормални, въпреки ноември и декември. Но в B2C решението е повече от една опция за доставка. И тя да е базирана на повече от един, един куриер. Това нещо, анализирайки го с колеги, които са девелопери, които разработват уебсайтове, които интегрират уебсайт с куриер, е някакво страшилище, но всъщност вече не е. И тук аз мога да се попаля. Хвали се. API, който ние предоставяме на нашите клиенти, независимо за това колко дестинации доставят те с нас, дава достъпност до 20 куриерски компании, а за България те са 4. Тоест, един API, и чекаут ти работи с 4 куриера в България. Идва черен петък и казваш: Светлио, искам да доставям до офис с най-популярния куриер, защото той е най-стабилен, той има най-малко забавяния, цената му до офис е конкурентна. Хората са свикнали, плюсовете са много. Настройваме чекаута по подразбиране, когато се избере до офис, той да комуникира с системата на въпросния куриер и товарителниците да се генерират с този куриер. Втората опция обаче, която ти трябва, е доставка до адрес. Същия куриер има по-висока цена, да речем, че също генерира някакви забавения, по-малко от останалите, но все пак ги има. И на тебе ти трябва логистичен микс, т.е. трябва ти втори играч. Да, има това две интеграции ли ще правиш, ще объркаш ли получателите, какво ще се случи и така. Настроваме акаунта, който да генерира товарителници за доставка до адрес, втори куриер. А може той да не е най-популярния, но просто да има повече възможност за обработване на пратки в този конкретно пиков сезон. Период от прозорец от време. А дори и тази комбинация търговеца да каже, тя не е работеща за мен, ние можем да я пренастроим реално за 5 минути и той да започне да бълва товарителници с трети и с четвърти куриер. Това е нашето виждане, не защото ние сме, пак ти казвам, ние не сме го изработили, защото смятаме, че това е работещо. Изработили сме го, защото по този начин смятаме, че решаваме някакви клиентски потребности. Със сигурност има нужда от това и търси се. Добре, обаче тук идва момента с това, много често знаеш, клиента има предпочитание с кой куриер да работи, защото съответния офис му е под носа, или пък той няма доверие на другия, има изключително така лошо отношение, предния път са му забавили пратка. Ще изчезне ли във времето този така да кажа, тази нагласа да ползваш конкретен куриер? Защото ти ми говориш за нещо, което клиента няма как да избере по време на процеса. Той казва, аз искам да го получа тук и ти правиш чрез тази, чрез софтуера, правиш избор вместо него, кой да му го достави. Може и той да избере. Говоря, ако търговец иска да е рестриктивен с получателите си, той да му каже, до адрес е този, до офис е този. А може и ние да дадем възможност със самия получател в чекаута да избере с кой да получи. Да, това от една гледна точка е малко трики, защото така. Да, вече влизам и в една оптимизация, даваме му допълнителни стъпки, избори, да го, така възможността да натисне той хикса, защото се е почувствал натоварен от информация е голям, но защо няма в България, имаше преди време един куриер, който измисли Uber на доставките, т.е. смарт куриер, ако се спомняме, няма какво да го криеме, Конт преди години го пуснаха това нещо и го спряха. Защо го няма това нещо? Според мен това е уникална услуга. Аз и ти стоим и си говорим, получавам съобщение в момента, че от тук тръгва нещо за центъра на град Русе. Аз го вземам, занасям го на човека и получавам там част от доставката. Защо не е възможно това нещо? Според мен в момента има огромна нужда от това. Аз ще го кажа само с няколко думи. Контрол на качество. Контрол на качество. Тоест няма доверие, че аз ще взема нещо и ще го занеса на място, няма да се превера вкъщи с него, няма да... По-скоро то не е доверие. По какъв начин гарантираш същото качество, което клиентите ти получават по принцип от теб? Тогава, когато го направи един... Той е фрилансер, той е някакъв. Да. От част от... Нали, това са много готини хора, които заработиха и започнаха да работят. Ама, същия въпрос е както се доверяваме на Uber, че ще макара някакъв човек, който никога не съм виждал пред себе си. Но компанията Uber и Lyft, нали, той има множество такива, които и други услуги предлагат. Те имат възможност да контролират. Една Foodpanda имат такъв тип доставчици в София. Те ги натискат, те ги вкарват в коловоза и... Знаеш, че при електронната търговия
до голяма степен, когато получателът бъде посетен от куриера, той става лицето на Той става лицето на търговец. Търговец. Идва един усмихнат куриер, който е с изгладена екичка, който е с бач и който ти казва добро утро, господин Димитров. Край. Да. Търговеца е добър. Ето, да. Виж как си получих пратка. Да, да. Обаче идва някой, който е взел случайно пратката, защото смарт куриера му... Идва потенциален, защото бързо да вземе там 2 лева повече. Така. Това е за мен причина. Според мен тепърва България и Румъния, ако говорим за регион, тепърва ще навлизат такъв тип решения. Нали, някакви смарт решения, някакви нови технологични решения за региона. Също в Румъния го има тези CMD, мисля, че правят нещо подобно. Това са хибриден е модел, но те използват техни куриери, които са просто разхвърляни из града и чрез градския транспорт, чрез таксита, чрез велосипедите, дистрибутират стоката, но пак, както ти каза, хората, които предават стоката, са техни куриери. Имат контрола, имат процедурите. Това е според мен. Освен всичко друго, може би България това би било вървяло в София, Пловдив, Варна, Бургас и горе-долу. Ами, ти знаеш, че ние разполагаме и със собствени куриери и почтальони в Русе и в Разград регион. Това са 73-4 населени места, които реално правим и Last Mile Delivery. А в Русе специално, тъй като имаме 18 почтальона, ние ги ползваме и за B2C доставки. Там сме от другата страна. Куриер ни възлага, ние разнасяме да. Под чужд бранд. Тогава, да, тези почтальони ние ги ползваме и за B2C. Ограничили сме ги до 2 кг да разнасят, освен пощенските пратки, които разнасят, те разнасят и традиционната електронна търговия. Така че, има и такъв тип решения, но тогава, когато контролираш тези хора и този екип, по-малко по... Да, те все пак са под твой контрол и можеш да им казваш какво да правят, докато наистина съвсем случайни хора, може би не е най-добрата идея на света. Ако говорим за пикови периоди, маркетингови, промоционални кампании и така нататък, че си тръгнахме от Черния петък, за Черния петък това е едно работещо решение. Велосипеди, мотопеди, всякакви такива алтернативни, които бяха забравени преди 10-15 години, съм чел, че в София изключително популярно е било и тогава се е разнасило много активно с тип скутерчета, нали, които са бързи, мобилни, независимости от трафика. Ако трябва да посетиш депото на куриера няколко пъти през деня, това не е проблем. Отиваш, захранваш толкова колкото можеш в багажника на скутерчето, разнасяш един регион, връщаш... Просто се движиш между трафика, не си ограничен. С растежа влезнаха в колите. И оттам забравиха за тия опции. Да. Най-малкото, което се движи в момента по пътищата, са някакви баничарки, да го наречем. Но по-малко от баничарка в куриер, виждал си нещо по-малко? Няма. Така че Черния петък, да, говорихме си по време на конференцията в петък, подготовката може би трябва да започне с около месец и нещо. Да. Тя трябва да касае куриер. Тоест юли. Края на юли, август вече трябва хората, които ще продават активно през Черен петък, ще се възползват от всичките му възможности, да се подготвят като магазин, като структура, като опаковане, ако имат такива вътрешни процеси. Куриерите от друга страна, те вече са започнали, вече мислят за това как да се справят с обемите. Това е факт и това е похвално, защото може би се случва за първа година, толкова рано да се говори за вътрешно фирмено в куриерите, за процесите, да. Които следват за първи... Понеже ти го споменаш, ще прекъсна и ще направя ясен коментар, защото много често, когато задавам въпроси към хора като теб, вие давате от вашата гледна точка. Търговците много често не знаят, че трябва да подсигуря допълнителен персонал при себе си. Трябва този персонал да бъде добре обучен. Какво точно ще се случи на Черния петък? Кой какви ангажименти имат? Буквално във фирмата вътре трябва да се направи по точна линия. Кой какво прави, кога го предава на следващия и така нататък. Аз съм минал през няколко Черни петъка и знам какво е. И просто хората са неподготвени, вътре става много, много страшно в организацията. И става нещо, което... Те го правят неумишлено, говорят търговците. Първата вина за недоставените пратки в куриера. В куриера. Информирали получателите за евентуални забавения? Даде ли бонус за това, че всъщност в момента има, нали, някакво презатрупване? Добре, и за да затворим този разговор, кажи ни последно. Говорихме се за логистика, фулфилмент, за Черен петък. Кажи ни как един търговец всъщност да подбере
куриера, с който ще работи, за да е сигурен, че клиентите му всъщност ще останат удовлетворени и от неговия бизнес, и от целия процес, през който са минали. Няма да бъда обективен. Опитай се да бъдеш обективен. От ден първи, т.е. първо ще го разгледаме като извън това, което ние правим. От ден първи да си договори условия за доставка и опции за доставка на повече от един куриер, като се опита да вземе силните страни на всеки един от куриерите. Куриерите са много, имат различни силни и слаби страни. В обслужването на палетни, в обслужването на B2C, в обслужването на пощенски и така. Да се опита да си постигне неговия логистичен микс, който да даде максимума стоеност на получателите. До офис, до адрес, втора опция до адрес, общо взето там е баланс. Да. Ако го гледам от наша гледна точка, това е интегрирано решение, което да дава възможност за доставки от ден първи, от един единствен доставчик, през един единствен договор, с множество куриери в България, България и в чужбина. Това е разковничето за правилното обслужване на получателите, и то независимо дали си в пиков сезон или си юли-август, когато всички са отпуск. Да, добре. Благодаря за този разговор. Благодаря си за това. Надявам се след време пак да можем да го повторим, да дадем полезни съвети и информация на хората. На вас напомням да натиснете subscribe бутонът. До скоро!